prva čast. Utvari pak, Žore, spokojno vladi, njama igra, njama igra! Njama igra da te moje tam, vi će se vi zatvorili, sabiraj! Čakaj, čakaj, čakaj Miše, čakaj Miše, ili je gotov? Davi izvutre! Eto ti čoveka! Izbutaj odbora, Teo, izbutaj! Zabrahti se! David, видели едно влизане навътре, как ви разиграха, защото си фана вътре човека. Отварай или е бързо. Давид, слизай. Остани пак, Жоро, ако може да играе, бе. Жоро, остани пак, Степ, ако може да играе, бе, дете мое. Събирай, Мишо, не куди! Бутай, бутай! Остра! Остра топка, трябва да викаме такси да стигне. Давид, изпълнявай. Една ръка! Илия! Жоро, ти си излезнал даже от очертанията на вратата, дете мое. Не на него, ей, момче! Нати си там, Давид! Нати си! Жоре, мести на човек! Мести дясно на човек! Тео, човек, ти имаш пред теб! Добре, Теодоре, пасе навън! Браво! Мише, ама ние спиме, бе, дете мое! Да, трябва да запазиш, не си гай готов! Играй! Червено е! Ела тук, отстъпи! Отстъпи! Отвори страни! Веку, веку! Вратар, остър пас! Остър пас, отвари, вади, обърни рамената, Владко! Така! Илия, влизай вътре, Давид, горе ги изтегли! Няма игра, няма игра! Абе, вади, двама са на теб, бе, дете му. Ето, имаш Жоро, има Жоро, бързо! Християн, свали долу! Теодоре, бързо, свали долу! Браво, сам си, тръгвай с тея погледа горе! Застъпи, завърти! Застъпи, завърти! Дръжте я, деца мойне! Виждаме ли, че го пресират двама, застъпи и завърви от другата страна! Спокойно! Жоро, без човек се помеса, не знам дали знаеш! Давид, човек вътре! Браво, Теодоре, пак! Ватко, срещай! Скъси, вади! Дай! Браво ми така! Жорка, пълната позиция, нали? Когато вода топка, погледа ми отгоре, аз имам решение. Не виждам, че има двама до тълда. По-добре да скъпи, да се може да мина от другата страна, където е прав. Жорка, нищо! Давай, играй! Айде на Влади, давай да върви! Ето пак Жоро. Влади, отвори! Отваряй, Давид, слизи вътре, Илия. Погледа горе! Погледа горе, мисли! Погледа горе и мисли! Браво! Да върви! Браво! Погледа горе! Прекрасно! Погледа горе! Браво! Прекрасно е това! Да върви! Айде напред, вече избираме! Търси позиция, Илия! Търси позиция! Добре, Тео! Браво, Ватко! Събираме назад по диагонал! Събираме назад по диагонал! Добре, Давид, сложи ръка! Браво, Давид! Хората, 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 айде! Връщай! Погледа горе, тръгвай, Миша! Мало, не отивай там, не отивай там, Миша! Добре, Теодоре! Влади, отваряй! Няма игра! Няма игра! Погледа горе! Погледа горе! Мишият движи и търси позиция! Хай! Обе, Влади, затворили са ви преди малко, давам съвет на Жоро, същата работа, бе! Добре, Влади!
тоа преди малку давам совет два пати. Видев кој се прави со стражор. Кога се ви затворени на стражи и на двата варијанти. Мишо, има човек со топка, ти седиш до противник, ти ми направи някакво движение и търси топката в празна. Ние не се предлагаме. Тогава се тръгваш нея, да ти среща човек, излезе човек и клиент. Тръгваш нея, ова. Ще му уморите днес, аз ви казвам. Аз ви казвам, ще ни бе днес, като пушката ви не ми бе. Ники! Браво, Ники! Събрани, чакай, чакай, събрани! Закъсня, Илия! Тръгвай! Тодоре, скъси! Скъси! Топката гледай! Мишо, путай горе! Събери, дави си, Илия, първо! Събери първо! Добре, Тео, поглед догоре, влизай навътре, Тео, влизай навътре! Браво, Теодоре! Браво, Теодоре! Единобожство! Мести Жоре на пети номер! Мести Жоре на пети номер! Теодоре, мести! Чакай, събери, събери, събери! Чакай, Мишо, чакай, Мишо, събери! Сега си, Илия, ти! Вади, диагонал дай, вади, диагонал дай! Браво, Давид! И без тичане няма стане, дишай, можеш, айде, давай! Браво, Илия! Излезе! По диагонал назад! Айде, Влади, излез вече! Давид, близо до Влади си помагай! Браво, бе, Джудже! Хората гледа, Илия, човек гледаме. Браво, Теодоре, ти на решение! Добре, Тео! Добре, Тео! Виж, Илия! Топката гледай! Ти топката гледай, че си! Бърти с крак! Сложи ръка, сложи ръка! Браво! Първа! Опа! Къде си се направи? Браво, играй! Браво, Диагонал дръж! Ники,
Всички диагонал тръсни, вие покава сега! Аре, няма никой вътре! Гледаме хора! Ей, браво! Вернер! Ей, Вернер! Вива, няма никой пред вратата! Си много горе! Идва човек, който взима до това пространство, ти се сни, за да може да стои и да обърне. Ти се качеш и ти горе! Не, има хупа от там, дига! Дуб! Следващи човек! Ей, браво! Седите и опори! Иване, това е безотговорно, или пазиш човека, или въобще ходиш на предсечене. Здравей, горе! Влизай вътре, Вади!
Мале, мале! Браво! Абе, Георги! Е, Стиляне! Стили! Казахте се Ярита. Един опорен на единята, другия на другията. И тук е една празна зона. И като вземат първата, има човек където е само. Ще не ми обяснявай. Аз не съм Георг. Събирай! Дай, Давид! Стиляне, много си се качил, дете мое. Партньора ти в двойка, къде сте отзад, той като излезе, ти му потиш. Ето, това е, това е нещо друго. Обличат се по топката и поиграват. Мили, не бяга от там, Мили. Мили е готов. Чакай, Илия. Чакай, Илия. Сега, сега! Ники, човек, вътре се гледай. Браво, Вади! Ники, бутай на пет. Стиляне, човек има две дете, моя бе. Два от там. Защо там? Защо там, като има три? А, това е скарай. Спирайте в математиците, бе. Е, то не ходи, значи това е проблем. Го! Жоре, моля те ми обясни. Един наш, трима цветни дете мои, ти сам я смяташ. Мисли, бе! Его ми пол. Сам си! Илия, отвори, бе!